Какво става, хора? Аз съм Турбо-БГ и днес ви приготвих това видео в толкова часа. И днес ще си тестваме уменията за рисуване. Но уловката ще бъде че какъвто цвят слагам, не мога да го променим. Така, нека да търсим сега някаква аудита. Каква клавиатура? Не, аудито ще бъде. 124 има. Добре. Аудито. Сега ловката че ще трябва да доближа и какъвто цвят натисна, такъв ще бъде. Първият цвят ще бъде сиво. Да кажем сиво. Не, ти се ебаваш. Не, какъвто... И забравих да кажа какъвто цвят слагам, такъв ще бъде. Добре, поне ще пипаме така. Не е грешния... Как ти да е? Не! Исках да сложа на фара. Не, хора, това не е нагосено, искам да ви кажа. Това не е нагосено. Как бе, братче, бе? Как ще го сложа на грешното страна? Окей. Поне няма да бъде хрузно. Тук ще сложим същия цвят, тъй като го сложихме и няма друго какво да правим. Тук сега ще сложим черно и ще видим резултата заедно. Няма да сложих баш черно. Добре, това ще го ставим сиво. Това ще го ставим една идея по-тъмно. Една идея пак по-тъмно. Тук ще го сложим една идея още по-тъмно. Това така. Нещо стъпах малко. Пипаме това, тук това. Това бях пропуснал. Значи не знам какъв е резултата. Ще го видим заедно. Така. Не ми кажи, че това го сложих на гумата. Пата ви! Не! Как ти да е? Тук. Така. Даната ми е станало грузно, че... тук ще го сложим хай малко ръждайма. Така. Опа. Така. Дръжките ще бъдат така. Не! Със сигурност това ауди ще бъде гадно. Така, просто... Не знам какво стана. Но просто ще натискам каквото и да е. Да ми стигне времето, че... Не! Окей. Найдя по така, найдя сиво. Така. Не. Ти се... Да сложим малко ръжда. Не. Значи, кажете ми как се случва. Знаете ли какво? Просто пипам каквото иде. Просто слагам където иде. Няма да се трудя. Така. Ще видим резултат.
нещата по-късно. Така, моля те, не те да пълваш. Не ми кажи, че и прозореца съм направил така. Аха. Опа. Така, нека да бъде така. Така. Пропуснал ли съм някъде нещо? Ами не, това. Готови ли сте? Оп, no. 3, 2, 1. Не изле сега в аудито. Добре. Гумата как я направих така? Не е добре аудито. Супер. Едно към едно. Там така като е. Друг епизод. Друга кола. И ще ви помоля да щупите тежко лайк бутона и да се абонирате. Имате 5 секунди да го направите точно сега. 1, 2, още не си цъка много бутончето. 3, 1, опа, 4, айде, 6, 5, да, готово. И това ще бъде от днешния клип. Видяхме колата каква стана. Надявам се да ви харесва. Това беше от мене. Аз бях TurboBG и goodbye.